Там диалогът. Защото щом го търсиш, Господ ще се прояви. Щом извикаш, Господ ще се прояви. Няма съмнение в това. Няма съмнение в това. Ние обръзваме всяко неверие на това място. Нямаш място тук. Изчезвай неверие. Божията вяра, свръхестествена вяра, жадна вяра, хладна вяра, всеки мерсика тара баселе. Господ ще се прояви, щом извикаш, Господ ще се прояви, щом извикаш, Господ ще се прояви, щом го търсиш, щом го търсиш, Господ ще се прояви, щом го търсиш, Господ ще се прояви, щом извикаш, Господ ще се прояви, щом го търсиш, щом го хвалиш, щом извикаш, щом го търсиш, Господ ще се прояви, щом го търсиш, Господ ще се прояви, щом извикаш.
ще се прояви, ще се прояви. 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 Спътни която казваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен.
Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Само те, стигам те, само те, стигам те, само те, стигам те, само те. Стигам за милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, Кажете как да не гледа човек. Аз усетих болка в корема, в кръв, в сланата. Затова искам, ето, отида до нас. Тези 10 лева, къде да ги сложа тук за здраве? Не. Кажете къде да ги пусна? Където искаш ги пусни? Касичката, не касичката, аз отделно ще си пусна 2 лева, а това за благословията, която Господ здрави да му даде на това. Ето той усети, аз зазвънах и не мога да... Съсие Божие. Ние ти молим, продължаваме да докосваме всеки един, защото нито един да си кандидат на това място не докосва. О, в името на Исус. Ние се отпускаме в Тебе, Татко. Говори на сърцето. О, алелуя. И се предаваме да използваш всеки един напълно според волята ти, Господи. В името на Исус. Амин. Алелуя. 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 Само да ви кажа. И първо добре дошли. Договаря, макар че... Второ, в мястото, което ние се събираме, това, което Бог научи, наистина да дава място на сведението, така че имате пълната свобода. Няма нужда да питате, ако имате нещо от Господа, да го освобождавате. На това място за делото на Господа и за бъдещето, което Бог има да прави. Амин. Това е. Алелуя. Алелуя. Аз искам да подкана от нашата група всички да се чувстват свободни, когато чувстват и имат на сърце. И трябваше да има възможност да се молим за хората, но на този етап, тази така и аз да споделя
някакво слово. Има и души за спасение тук на това място, така че имайте го предвид. Свидетелства, което имате на сърце, да споделите. Някой се връщат. Хора, искам да я кажа, че Исус Христос е жив. Самия факт, че сме се събрали тук, това е свидетелство за това, че Исус Христос е жив. Не се познаваме. Обаче, вярвам, се усеща, че сме близки. Не са с тези, които. И това си е просто свидетелство за Него. Защото Той го е направил това нещо. Възможно е. Знаете, не се разбират масово роми, българи, обаче Словото на Бога казва, в Христос няма такива. Няма ром, няма българи, няма там. Няма значение. Няма. И просто искам да ви насърча. Господ е велик и Той е преобърнал моя живот тотално. Аз бях един човек, който мислеше само за себе си, за това как да му мине на него номера. Обаче Исус ме срещна. Ме направи друг човек. И аз виждам Неговата милост, Неговата благост. Виждам как Той върши чудеса. Великосва хора. Изцелява. И това е свидетелство за Него. Защото Той ни го е дал. Виждате какво дете е. Това е Божие дете. И просто бъдете насърчени. Господ има един прекрасен живот за вас. Изпълнен с най-различни премеждия, но и с тази привилегия ние да се наричаме Негови и да имаме Неговата благост и милост да я преживяваме всеки ден. Да го познаваме и да бъдем така с Него. Това е велико нещо, това не е хубавото нещо, което можем ние да имаме. Някой друг нещо, просто... Здравейте, аз съм Яна. Искам да споделя това свидетелство за нашия син, че първо, нали, когато не можех да забременя в началото, нали, първите месеци, и аз веднага почнах да си мисля какво става, нали, защо не забременявам, почнах да се моля. И се моля Бог да ми даде слово. И Бог ми даде слово, че то ще се роди есента. И аз казах: Господи, коя есен? Ранната или късната? И той ми каза: ранната. Че ще се зачена. Не, че ще го зачена. И действително, ранната есен, октомври месец, както чух това слово от Господ, тогава заченах. Следващото свидетелство с него е, че когато, нали, вече бях бременна, ние още не бяхме сигурни какъв е пола. И аз попитах, обаче аз исках да знам името. Казах: Господи, името ще бъде от Тебе. Аз не искам името да бъде от нас. То има значение. В Библията знаем, че имената имат значение. Аз искам името, което е Негово, да бъде от Тебе. И в момента, в който седнах и чаках Господ да ми каже кое ще бъде името на моето дете, нали, аз още не бях сигурна дали ще е момче, макар че вярвах. И нищо не дойде в началото. И аз като по човешки почнах да се казвам: щом нищо не идва, може би Йоан е хубаво име. И в този момент, в който аз си мисля Йоан е хубаво име, преминава пред мен Андрей. И аз си казвам: добре, Господи, защо? Не казах Господи, казах: добре, що пък Андрей? И в следващия момент аз дори
го казах на себе си, дори не съм се молила. Казах си просто, що пък Андрей. И чувам, силен мъж. Хора, ако искате ми вярвайте, аз не знаех значението на името Андрей. Просто сърцето ми щеше да свръкне. Аз отидох в интернет, защото си казвам, щом го чувам това нещо, може би го има в интернет някъде. И отивам и гледам едно от значенията на името Андрей, беше силен и храбър мъж. И аз знам, че не Google, не интернет, Господ ми каза значението на това име и го свидетелствам на хората навън, не само тук при вас, просто защото хората трябва да знаят, че Бог наистина говори на човека. Бог наистина може да ни говори. И това име и значението му аз ги получих от Господ и така го нарекохме. Просто защото това беше Божията воля и аз съм уверена в това нещо. И той му даде съдба с това име. Аз вярвам в това нещо. Наистина, че значението аз не го знаех. Това беше от Бог. Ми го даде. И после дойдох в апостолска църква. И какво е видението на апостолска църква? Силни мъже. Всичко се свързва детайл по детайл. Силни мъже. Силни мъже, да. Изграждане. Изграждане на силни. Това е така, наистина, това е от Господ и слава на Него. За едните нямате ли видение? Шегувам се. Всички сме strong men. Също това... Всички сме невяста от Христова, включително и мъжете. Да, Така всички жени са пък силни мъже. на вяра. И още едно само, че нали, Господ ми говори, че нали, Николай е моя съпруг, още преди той да знае това нещо. И той преди това за много други така мъже ми е казвал, че не е той, нали, просто не е той. Обаче в момента, в който аз чух това е той или беше той е. И аз знаех това, обаче хора, това не стана веднага. Наложи се 6 месеца, той не ме обръщаше абсолютно никакво внимание. Просто беше абсолютно нали, безразличен. Безразличен. Той дори не е мислял да се ожени по това време. И в този момент аз трябваше да устоявам във вяра, че той е наистина човека за мен, че Бог ми го е говорил и Бог ми казваше така. Всеки път, когато аз се обръщах към него, той ми казваше още малко, още малко, още малко. И един ден просто ми даде видение, просто че вече е време. Просто по свръхестествен начин той не събра. Но 6 месеца аз трябваше да държа това слово, че той е човека за мен. Въпреки, че нищо не се случваше в действителността и след това вече той нали, получи се. Ами, просто Господ му говори на него. Но това е Бог, просто не Много силно. Благодаря, че го сподели. реално говори. Реално говори. Андрей ли му викаме? Защо Андрей? Мога да Ще ви карам вместо 10 да остави телефона тук на Господ. И на мен. В действие. В действие. Между другото ни ще оказа, но той е пак свързано с това. Самия факт, че сме тук в свидетелство и чрез моя живот самия факт, че колата, в която съм дошъл, тук също е свидетелство. Защото тази кола, в която съм дошъл, реално наскоро я взех и тя е благословение от Бог. Като свидетел вярващ човек, но имах съмнение първоначално дали да вземам, дали да не я вземам. Нямах естествено нали, пълната сума и заплата. И просто се молех на Бог дали да ми покаже, да ми даде знак дали това е колата, която да взема или да не я взема. Дали може сега време. И след последната молитва, ти ми другото и какво се еде тук и това съм в живота си, но вярвам не и последно. След последната молитва, просто буквално 2-3 дена след молитвата, един ден ми пише една сестра от църквата и ми казва вкъщи ли си, аз отговарям съм вкъщи. Идва и ми дава един плик с пари, който беше точно правилната сума и в точния момент отговори Бог, точно за колата, с която сега сме тук. Ние в колата се отговорихме
другото с некиянието. Затова как Словото казва, който намрази живота си, ще го спечели. И това толкова е работило в мен, защото реално аз по този начин дойдох към Бог. Аз реално бях човек, който е чувал за Бог, израснал в християнско семейство, знаел за вярата, знаел за Бог. Като малък ходил на църква, след това прекъсвам, като повечето в училищните години, тотално в света. Главата мисълта беше, че искам просто да се живее живота и някой ден, някога си, повярвам в Бог, колкото да има спасение. Но този стих е толкова реален за мен, защото аз достигнах в момент, в който аз просто не виждах смисъл от живота. Аз просто се чудех защо живее и къде е смисъл. И точно в този момент Бог ме докара до такава степен буквално да бъда сам, без приятели, без познати в този град. Аз съм дойдол град, не съм в Пловдив, но дойдох в Пловдив да живея. И в този момент Бог докара и благовестието към мен, точно чрез хора като Ники, между другото. Те благовестиха на центъра на Пловдив и чух слово, което не бях слушал и си казах просто ще седна да послушам какво говорят хората за Бог. И там, като се заговорихме с един брат, като на покание, Бог като почна да работи в мен, нон-стоп слушане на хваление, на проповеди, на слово, което да изпълва сърцето ми с желание да го познавам. Естествено имаше и труден период, преди да се предам напълно, преди да взема решение. Преди да взема решение, но в момента, в който взех решение да видя какво ме Бог за живота ми за мен, тогава беше просто... В момента, в който се кръстих, буквално Бог изляде любовта си по такъв начин в сърцето ми, в цялото ми сърце, в цялото ми тяло, че аз целия ден треперих. До края на вечерта се го натреперих и не знаех къде съм. И единственото, което казвах в ума си, в устата си беше слава на Теб. И от тогава живота ми е тотално различен, изпълнен с свидетелства, с свръхестествени проявления, с преживявания и с нещо, което когато видиш как Бог се движи в живота, ти никога не искаш да се върнеш, защото ти няма желание да се върнеш в живота. Защото ти ежедневно и ежеседмично виждаш неговите проявления, свидетелства, виждаш как той се движи и просто е любов, която се заслужава да се живее до края на живота и да се предарим на тази любов. Всеки, който иска да изпита неговата любов, просто в сърцето си е нужно да се обърне към него и той на вратата е чукан. Той на вратата и нас чака нашето решение и нашето желание. Просто да му кажем ела и не покажи. Ела и не покажи колко си реален. И оттам вече. Преди колко време да се чува? Преди 2 години. Сега на колко години си? 25. Бях на 25. Това беше пред първата ни евангелизация обща на Бог. Трябва ти нещо ще кажеш? Извини. И твоето интервю. Била отпред, моля. Да. Такъв сме. Вярвам, че това, което ще кажеш, ще стане. Аз се казвам Стела. Скоро направих 50 години. Да. Ами, моето свидетелство, срещата ми с Бог също е много интересно. Аз не съм била в вярваща среда с християни, в смисъл ние посветените, всички са християни, нали, по документи в България. И имах трудно детство, в агресия, в боища, пиянски истории, нали как, повечето хора. Да, доста, от семейството, така живяхме. Ами детството ми също имам 2 опита за самоубийство през ученическите години.
тинейджърските години. Просто не виждах смисъл да бях много слаба, страхлива. Не чувствах подкрепа от никъде. И така, след това живота ми накратко, нали, горе-долу, преди 2018 година така започнаха физически проявления доста. Да. Започнаха, нали, болки в тялото ми, нали, не само в душата ми. Душата ми също се бунтуваше, имах зависимости, нали, как всеки човек горе-долу в света, който е. Но след като започнаха вече и физическите, нали, болки, тук имах схващане в кръста, предписаха ми, нали, да ходя на ядрено магнитен резонанс, че трябва да ми правят операция, нали, на дискова херния и така нататък. Краката ми започнаха да се схващат, такива всякакви страхове започнаха да ме вземат. Падах дори един-два пъти, просто губех координация. Тук имах много силна болка, не знам на какво се дължеше, точно в сърдечната област. И така, започнах. Един ден попаднах по интернет на един клип на Джойс Майер, нали, тя е библейски учител. И аз просто това, като започнах да го слушам, много бях жадна. Исках да слушам само това, буквално се затворих вкъщи по 24 часа и исках да слушам това нещо. Словото на Бога, поръчах си най-луксозната Библия, тогава, нали, нищо не разбирах. Нямаше и кой да питам наблизо и просто си купих най-разширеното издание, най-доброто. Започнах, нали, да чета, да изповядвам с вяра. Наистина започнах да се моля и да викам към Бога. Но не съм имала, нали, кръщение в Святия Дух или водно кръщение. Просто почнах да чета и да изповядвам. Вечер заспивах с това слово вече 4 години. Спокойно ще легна и изчистя, защото само ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност и смятам, че наистина е оживяло това слово в мен. После се преместих в Пловдив, аз не живеех в Пловдив, нали? После се преместих в Пловдив но малко след това, когато бях започнала да чета, нали, словото, малко се отклоних от пътя, защото започнах такива други мотивационни видеа да слушам, нали, така наречения New Age, където там са такива окултни практики. Да. Там са окултни практики, пак духовните неща търсиш, но, нали, Бог не е. Свързано е с медитация, йога, нали, много други неща. Но в един момент, нали, започнах да усещам, че нещо не ми е достатъчно. Уча, нали, практикувам, усъвършенствам се, обаче нещо ми липсва. Нали, просто започнах, усещах, че ми липсва вътрешен живот и огън. Нали, смисъл характеристиките на Святия Дух, но аз не съм знаела, че точно това е, което ми липсва, нали? Защото вече бях трябва да чета Словото. И така една вечер съм помолих на Бог, Боже, искам, нали, да се срещам с среда, с хора, с светли души, тогава това беше молитвата. Искам да срещна други светли души, искам огън, искам живот, да се събуждам с страст, с живот, нали, да усещам, че това ми липсва, че го нямам. И буквално, нали, Бог ми отговори точно след 2-3 дни беше това. Аз стоях в един парк и то беше зимата. Да кажа какво правих точно в този момент, защото черпих, бях събута боса. Сема до дърво, черпих енергия от това, нали, това е отклонение към корението. Аз не съм го разбирала, да. Черпих енергия от дървото, заземена в земята, нали, боса. То не, че не е полезно да ходиш в бос, но просто това е друго там. И от слънчевите лъчи черпих енергия и на момче мина в парка. Мина един път, мина втори път и, нали, така ме заговори. И казва, нали, вие вярвате ли в Бог? Моля да ви питам нещо. И аз викам да.
Само забравих да кажа, че след молитвите, преди да бъда спасена, Бог по свръхестествен начин ме изцели абсолютно от всичко. Значи тези схващания изчезнаха. Без операция, без лекарства, без нищо друго. Това нещо изчезна. Болката ми също изчезна. Тук слава на Бога. И аз обаче сякаш забравила тия неща. И той ме пита, вярвам в Бог. И аз викам, да, мен Бог ме изцели, нали, от много неща. От зависимост имах тогава, нали, от физически болки и така. И той каза, в кой Бог вярвате? Така ги гледам, вика, йога практикувате. И аз викам, да, откъде познах? Ами, аз се личи, нали? Между другото, нали, той е получил условно знание тогава, нали? За Илиан. Той е получил условно знание, че аз съм готова, нали, че търся истината и просто като една въдица, че, нали, просто като риба, която се улавя, нали, за царството. И аз му казах, да, Бог ме изцели, но той казва, в Исус Христос ли вярваш, нали? И аз казвам, аз вярвам в Исус Христос, нали? И просто веднага на момента, още на третото изречение, усетих, нали, точно Божията любов, че бях изобличена с любов и аз му казвам, в момента, нали, усещам, че Бог ми говори чрез тебе. Той вика, да, наистина, нали, е така. И беше много жив, просто усетих Божието присъствие и му казах, нали, той ми даде координати, къде се събират и аз казах, нали, ще отида да видя тия хора, какво правят, нали, как, нали, всичко, нали, да просто имах много голямо желание и така още от първия ден. Отидох, да, и останах след това, нали, кръщение в Святия Дух, нали, водно кръщение, слава на Господ, съвършено здрава съм и също и скоро за битката, която имах, вече, нали, в Апостолска църква всички сме заедно и имах битка, нали, с семейството ми. Той е от врага, нали, всъщност, но чрез зет ми дойде, че имахме, нали, там пререкания, забрани, такива ултиматуми относно вярата ми. Нали. Да. Смисъл такъв да виждам малката, да ни говори за Бог, така, защото той не е спасен още. Но чрез подкрепа на цялото ми духовно семейство, нали, и църквата, в която съм, просто наистина в един ден, докато се молих и благославях зет ми, наистина Бог ме изчистваше, сърцето ми изчистваше, нали, наистина да се покаявам за думи, нали, и действия, ако съм имала спрямо него преди това, преди да вярата ми, нали. Също и това слово от едно молитвено събрание на пастора ми изплува, просто дойде, Бог ми го говори, заповядай победа за Якова, нали, защото аз никога не съм се волила специално с това, не знам, че бяха думи от Бог, нали, заповядай победа за Якова. И слава на Господ, още след 2 дни буквално, нали, дъщеря ми каза, че, нали, зет ми се взел думите назад, нали, че мога да виждам малката и така, слава на Господ. За всичко просто, че е уметнало сърцето му и продължаваме в молитва. Бъдете благословени всички. Слава на Господ за всичко, да, и за кръстата. И чай от него, да. Той е в нас. Дърпа се. Нека да споделим така от Божието Слово някои неща, тъй като тук е църква сериозна с библейски ученици. Нека да поговорим така някои неща в тая посока. Божието Слово ни казва и в едно от Евангелията, че Исус казва, всеки, който е турил ръката си на работа и гледа назад, не е за Божието царство. И тук искам да отворим само една малка скоба, макар че това е много голяма тема, когато Библията говори за Божието царство. Тема предвид това Божие царуване на земята, 1000 години с Христос, което идва много скоро. Това не се отнася за спасението ни през вечността, защото всеки, който е приел Исус в сърцето си чрез вяра, Библията ни казва, че той има тази гаранция и обещание от Бога, че
няма да преживее, да прекара вечността в ада, но че ще бъде с Исус. Но само тези, които се класират, така да се каже, за Божието царство, това са всички ние, които са се посветили като ученици на Христос. Това са всички ние, които са спасили душите си, по друг начин казано. Нали, скоро ще говорим в Блеското училище повече на тази тема, но само ние, които са истински посветени, ще имат тази привилегия да царуват с Христос, казва Библията, 1000 години на земята. И това ще бъде много скоро, след като Той дойде. Дай Боже да е в близките 10 години. Така. Исус казва, че всеки, който е турил ръката си на работа и гледа назад, не е за Божието царство. С други думи, ако ти искаш да царуваш с Христос, ти трябва да си сериозен. Когато се хващаш с Него, ти трябва да устоиш до край. Защото на друго място Исус казва, който устои до край, той ще бъде спасен. И там пак има предвид спасението на душата ни, не на нашия дух. Който е приел Исус в сърцето, сказахме, той вече има това новорождение, има това спасение на духа си. Няма да прекара вечността в ада. Но тук Исус говори за едно по-сериозно посвещение, което изработва това спасение на нашата душа. И това, което искам така да разгледаме е, защо е толкова важно ние да бъдем хора, които да са посветени. Вие знаете, един човек, който се е посветил, примерно в спортната зала или там в фитнеса, колкото е по-посветен, толкова по-сериозна физика ще има, нали така? И колкото повече тренира един човек, толкова повече съответно, като отиде на състезание, ще има вероятността да го спечели. Така ли? По същия начин е и при Господа. Господ Исус Христос ни е избрал, казва Библията, преди създанието на света, защото Той има цел и служение за всеки един от нас. И за тази цел Той ни дава помазание, с което да служим. Това помазание е Неговата свръхестествена способност. Един да изцелява, друг да получава Словото, трети да служи с други от дарбите на Святия Дух, без значение. Всеки има най-различни части и в тялото Христово има всеки различно помазание и дарби, които Бог му е дал, но Бог иска ние да бъдем в състояние да носим това помазание върху себе си. А това помазание, за да го носим, си има цена. Има си цена, която ние трябва да я платим. И ние плащаме с това посвещение, с това предаване на нашия живот на Христос. По друг начин няма как да можем да спечелим и след това да носим това помазание, което е ключово, за да можем да бъдем едни, които изпълняват Божията воля. Така, другото, което искам да видим е, че това помазание, което Бог ни дава, и това е духовна подготовка, по друг начин казано, тя се вижда много лесно в моменти на трудност. Вие знаете, че всеки един от нас среща трудности в живота, така ли? Да. И в повечето случаи, когато човек се сблъска с дадена трудност в живота си, той прибягва или до това някой да му помогне, ако сам не може да се справи с трудността, или ако е достатъчно силен, той сам се справя с ситуацията. И точно това е разликата между двата вида християни. В църквата винаги ще видите християни, които ще ходят при този, ще ходят при този, брат помоли се за мен, брат помоли се за мен. И в това няма нищо лошо в начало. Но ако цял живот ни остане в това духовно състояние, когато дойдат изпитанията, ние няма да сме в състояние да се справим с тях. А истината е, че Исус идва за църква от победители. Исус идва за една църква, точно както казахме в началото, и които като се хванат за работа или там за някаква работа, те я изкарват до край. Не се отказват. Нали? И в този смисъл Исус ще допуска, вижте, в живота на всеки един от вас трудности. И ако искате да станете силни и да заякнете в Господа, научете се да се справяте сами с тези ситуации. Защо? Защото по този начин вие ще започнете да заяквате в Господа. Знаете, в фитнес залата, колкото повече заякваш, толкова по-големи тежести можеш да дигаш след това. И обратното, колкото по-големи тежести започваш да натварваш мускулите, толкова те повече заякват и съответно ти си в състояние да носиш по-големи и по-големи товари. Същото е в духовно отношение. Въпросът е, че много пъти ние се надценяваме в духовно отношение. Нали? Особено по-старите във вярата, аз съм вече от 10, от 20, от 30 години във вярата и си мисля, че това е показател за това
колко са Духовно зрели. духовно зряли. Обаче, вижте, апостолите на Исус 3 години и половина ходеха с него. Гледаха какви ли не чудеса, какви ли не работи. И си мислеха, че вече като тях втори няма. След Исус са те там. Нали? И затова нали, го молиха, Господи, нали, нека тук един ден в Твоето царство, аз вляво, брата отдясно, и ги нареждаха нещата по човешки. Обаче в един момент Исус им казва, тая вечер вие всички ще се съблазните до един в мен. Петър, естествено, той никога не пада по гръб. Каквото и да стане, Господи, всички да се отрекат от Тебе, аз няма да се отрека от Тебе. Обаче много скоро той беше това, който не един път, не два пъти, 3 пъти се отрече от Господи. Което ни показва, че вижте, всеки един от нас има моменти в живота си, в които понякога ние надценяваме себе си и си мислим, че можем да се справим с ситуациите, обаче резултатът е, че всъщност падаме. И точно за това апостол Павел казва, всеки, който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Защото когато вижте всичко е широко около врата и всичко ти е супер, ти си мислиш, че всичко е 6. Обаче в момента, когато дойде трудността, можеш много лесно да паднеш. И аз искам да отидем сега в Божието Слово да видим, всички знаете, предполагам, случката с Давид и Голиат. Така ли? И вижте, Давид отива един ден, изпратен от баща му, да занесе малко храна на братята си, които заедно с цар Саул са отишли на битка с филистимците. И от филистимците излиза един огромен мъж, гигант, и който започва да се подиграва и да хвърля презрение върху войските на Израел. И започва да ги предизвиква. И казва, изберете ми един юнак от вашите, да дойде да се бие с мен. И който победи, ще припишем победата на цялата армия. Ако победи филистимеца Голиат, цяло филистимците са победили и обратно. И какво се случва? Дни наред филистимеца излиза и виждаме цяла една армия, включително с царя, дето ги предвожда. Всеки един в този момент се огъна. Нито един нямаше тая смелост, тая духовна тренировка и подготовка да излезе и да застане срещу този филистимец. И в този момент пристига Давид на сцена. И вижте, в момента, в който Давид чу, че Голиат предизвиква и хвърля презрение върху всички тези войски на живия Бог, той казва, кой е този необразен филистимец, който хвърля презрение върху войските на живия Бог? Кой е този необразен филистимец? И в следващия момент той чува, че царя е казал, че всеки един, който дръзне да отиде да се бие с филистимеца, царя ще му даде дъщеря си за жена. И Давид му хареса идеята да бъде царски зет, явно, и решава, аз ще отида. И вижте, в момента Давид имаше тази духовна подготовка. Съгласни ли сме? Всички знаем как последствие той победи Голиат. Той имаше духовната подготовка. И вижте, точно това е разликата между силните и между слабите християни. Че когато дойде момента, силният, той усеща в себе си, че има способността да излезе да се бие срещу противника. Докато слабите си сиват перките и, нали, съответно, си обират крушите. Искат някой друг да мине, да обире, нали, негативи. В същия случай, в същия момент обаче ние виждаме, че Давид имаше тази подготовка. И когато царя се опита да му каже, ама сигурен ли си? Така, той му казва, когато ти е убил и лъв, и мечка, и той необразен филистимец ще бъде като един от тях. С други думи, той имаше вече битки преди това, които беше спечелвал. И лъва и мечката не са малки противници. Съгласни ли сте? Не е излизал с пушки и с тези отцовка. Излизал с голи ръце, най-много с някоя тояга. И въпреки това, той имаше тази духовна вече подготовка в себе си, която да му помогне. И най-вече тая вяра в Господа, защото всичко това ставаше чрез Господа, не ставаше с негови собствени сили. И вижте, в този момент Словото казва, че неговия най-голям брат Елиав се обърна и му казва, знам тази ти. Лукавството ти, нали, всички тези неща в сърцето ти, гордостта ти, как си дошъл тук да слезеш, да видиш битката, нали, се правиш само голяма работа. Един вид не си готов изобщо да излезеш срещу този филистимец, нито си на годините, нито си на силата, нито си на нищо. Защо се опитваш, нали, по този начин да парадираш тук с, нали,
качества, които най-вероятно ти липсват. Вижте, винаги когато имаме тая духовна подготовка, която е толкова необходима, разбира се, за да спечелим битката, и винаги когато дръзнем да правим нещо голямо за Господа, винаги ще се намерят хора около нас, които да презират, които да отхвърлят, които да се подиграват, които по някакъв начин да презират това, което Господ ни е дал. Съгласни ли сте? Естествено, като Давид, ние изобщо не трябва по никакъв начин да позволяваме това нещо да ни влияе. Защо? Защото в крайна сметка Господ е, който допуска всички неща в живота ни. Разбираме ли? И каквото и да идва, без значение по какъв начин ни удра врага. Ето и днеска имаше едно свидетелство, как през седмицата е имал атаки. И то в област, където Господ му е дал обещание, че ще иска да го благослови. И в същото време врага да те удря. Това не означава, че трябва да се обгъниш, че трябва да вземеш, да си смениш акъла, нали? Ами мисли това, ама сега, нали, мисля вече друго. Дяволът винаги ще ида по всякакъв начин да те спре от това ти да устояваш в позицията, която Господ ти е дал. А Господ ни е дал позиция на победители винаги. Това е най-хубавото и най-важното, да го помним. Без значение какво се случва, ние сме в позиция на победители. Словото казва, падаме или ставаме ли, Господни сме. Правени 7 пъти да падат, пак ще стане. Така че всичко това все са обещания от Господа, върху които ние трябва да стоим твърдо. И те, които са слаби духовно, пак казвам, когато дойде изпитанието, те се огъват. Това е разликата между силните и слабите християни. Затова е много важно ние да свикнем редовно да пребъдваме в Господа, да се изпълваме с Словото му, да се изпълваме с Духа му. Да имаме това общение с братите и сестрите, нали, да се молим заедно, за да можем по този начин да тренираме нашия дух. Защото вижте, в момента на изпитанието, никой не знае кога ще дойде изпитанието върху живота му. Съгласни ли сте? Никой не знае кога какво ще му дойде на главата. И обикновено дяволът винаги ни атакува в момент на най-голямата слабост. Затова е много важно ние да помним моментите си с Господа и да бъдем верни в това посвещение на времето ни с Него, за да можем все пак, когато дойде изпитанието, ние да бъдем готови точно като Давид. Вижте, Давид отива да носи храна на братята си и изобщо си няма на идея, че ще трябва да застане срещу този Голиат, този великан. Обаче той беше готов. И точно това е, което Господ иска да разберем. Нашето посвещение, примерно сега като ученици в това библейско училище. Някой ще каже, какво толкова учиш, нали? Какво толкова правиш там, какво ще научиш толкова много. Вижте, ние тренираме духа си. Ние не просто трупаме знания тук. Ние тренираме духа си. Ние... Кажи, че другия път ще затвори вратата. На мене викате. Викам. Това не ти кажи. Студено ли? Така. И вижте, винаги казахме, когато дръзнем да направим нещо подобно в Господа, ще срещнем критика, ще срещнем съпротива, дори от брати и от сестри. Истината е, че винаги дори ще се намерят хора, които като ме видят, че правим нещо, ще кажат, да не съм по-глупав, да не съм по-прост, да не съм по-малко помазан или нещо от сорта. Дори много хора в такива моменти ще се надигнат и ще се опитат и те да имитират, нали, дори служене на Господа. И това, между другото, е нещо, което го виждаме често. Има махали, където има по 10, по 20 църкви. Защо? Защото всеки си мисли, че може да проповядва. Всеки си мисли, че като може да говори и по този начин служи по някакъв начин на Господа. Но истината е, че нещата не стоят по този начин. Ние знаем, че помазанието е това, което прави разлика. Всеки може да отиде да се би с Голиат, но без това помазание нямаше как да се справи с нещата. Така че помазанието е ключа. И пак казвам, това помазание, то не слиза просто е така от днеска за утре. Нали? Много хора си мислят, че ще отидат на някоя конференция, някой ще им положи ръка. И да, действително, и това става, но то става само с уния, които преди това са били верни. Спомните се, апостол Павел казва, нали, благодаря на Господа, че ме счете за верните ми настани на служба. На друго място казва, при той
това, което се изисква от настойниците, е всеки да се намери верен. Така че верността е едно качество, което имаше Давид. Той постоянно по цял ден хваляше Господа, подхваляше се, общуваше, молеше се. И не случайно, последствие знаем, той издигна тази Давидова скиния, където той с силните мъже около него ходиха и прекарваха около Божия ковчег в присъствието на Бога толкова време. И вижте, това негово постоянство, това негова верност с Господа го беше изградила по този начин. И това, което искам да видим, е, че от 29 стих, когато брат му на Давид, най-големия го порица, той му казва: що съм сторил сега? Няма ли причина? Вижте, хората на плътта, плътските хора и християни, никога няма да видят причина защо правим това или това. Истината е, че когато сме в духа, ние винаги знаем защо правим едно или друго нещо. Абсолютно. Святия Дух, той ти дава увереност за нещата, които ти трябва да правиш, които не трябва да правиш. Алелуя. Ти имаш този мир в сърцето си за едно или пък нямаш мир за друго. И това е достатъчна причина. Вижте, това са уния, които са свикнали да ходят в покорство на Бога. И това покорство на Божия Дух, който работи вътре в нас, когато ние имаме това всекидневно време с Него, общение, в слово, в молитва, това е, което направи ние да ходим от сила в сила, както каза Библията, от слава в слава. Това ни помага да побеждаваме, това ни помага да вървим напред. И ако си спомните, Давид, преди да се бие с противника, казахме, той се беше бил и с лъв и с меч. Но ако се върнем още по-назад, ние виждаме, че той водеше един живот на покорство, който беше много ключов, нали? И искам тук да отбележим това покорство, защото ония, които са свикнали от малки да се покоряват, както той се покоряваше на баща си, например. Баща му го беше изпратил да върши най-неблагодарната работа с овцете на къра и по цял ден той прекарваше време в присъствието на Бога с тези овце. И това негово покорство го беше изградило и формирало чрез тази верност, казахме, в малките неща да стане той голям мъж на Господа и силен мъж, който в последствие виждаме как вече побеждаваше и Голят, после побеждаваше и с другите силни мъже около него. Братята на Голят, той имаше още няколко братя, които бяха такива великани, изполини. И ключа, който искам да видим, е покорството. Покорството на авторитетите, покорството на Бога. Спомните си по-късно, всъщност доста преди това, когато израелтяните трябваше да влизат в обещаната земя. Спомните си, стигнаха до границите там на обещаната земя и изпратиха 12 съгледвачи вътре да влязат и да видят каква е земята, какви са хората да живеят там. И когато се върнаха, 10 от тях казаха: много е хубава земята, обаче там живеят изполините, еднаковите синове. Пред тях ние се виждахме като скакалци, а пък на нас те не се виждаха като гиганти, като великани. И тези хора фактически, въпреки че Бог беше говорил: влезте и завладейте земята, защото ви я давам, те донесоха един лош рапорт. От друга страна пък, единствено двама души, вижте, и това е, което искам да видим. Нашата вътрешност е тая, която определя нашето виждане, нашето слушане и нашето отношение на сърцето. Как виждаш ти едно нещо? Дали го виждаш като проблем, като тези 10 съгледвачи, които казаха: о, няма как да влезем да завладеем тази земя. Но когато имаш вътрешно духовната подготовка, ти виждаш нещата през Божите очи. Алелуя. Двамата казаха: да влезем да я завладеем, защото Господ ни я дава. Те са като скакалци, те са ястия за нас, да влезем да го направим това нещо. Господ, когато промени сърцето ти, ти почваш наистина да виждаш, да чуваш и да ходиш най-вече в покорство на Него. Амин. На другия ден обаче, вижте, на другия ден вечерта плакаха и стенеха пред Господа, защо ги е докарал до там, а пък не виждаш ли не могат да влезнат да завладеят земята. Какво става? Господ погуби тия 10 съгледвача, които донесаха лошите вести. И като видяха всички това нещо, оплашиха се на другия ден, викат: дайте да влизаме, щом е такава работа, да завладеем. Обаче Господ им беше казал: щом вие се отказахте да влезете, сега 40 години ще се въртите из пустинята, докато цялото това поколение не измре и вашите деца ще влезнат по-късно след 40 години. На тях не им хареса тази идея, на другия ден викат: нека сега да ходим да влизаме. Господ ли каза? Той каза, но преди това го каза. Сега каза, че друго ще се случи.
Всички влезнаха на другия ден на Юроша в обещаната земя, като дойдоха до нея, като ги подпукаха, сумата жертви останаха там. Защо? Защото когато не си се научил да ходиш в покорство на Господа, когато нямаш вътрешното отношение на сърцето, което да го слуша, да го търси и да ходи в покорство, няма как да ходиш в победа. Така че покорството е един голям ключ. Нали? Първо ние се покоряваме, както казва апостол Павел, покоряйте се на вашите наставници, нали? Понеже те бдят за душите ви като отговорни за тях, понеже е добре да изпълня това бдение, нали? Без въздишане, защото ако е с въздишане, няма да е полезно за вас. С други думи, ние тръгваме от едно покорство, доверяваме се на тия, които преди нас вече са извървяли този път и те научат как да ходим в него. И вече когато ние добием тая рутина, тая зрялост, да общуваме сами с Господа, да усещаме Неговото водителство, ние започваме вече сами да ходим в тези битки от победа в победа в победа, което последствие ще нам направи пак силни мъже, за да можем пък да изграждаме и други такива след нас. Така. И вижте какво казва Първо царе 17:48. И като стана филистимецът, идваше и се приближи да посрещне Давида, Давид побърза и се затича към редовете да посрещне филистимеца. Вижте, когато духът ти е изграден, когато имаш тази увереност в битката, ти ставаш и тръгваш да тичаш след него. Няма значение колко голям изглежда. Алелуя. Ние го знаем, той отиде, взе 5 камъка от потока, сложи ги в турбичката там, за да може, нали, да убие с тях неприятеля. И истината е, че в момента, в който, вижте, филистимецът тръгна към него, Давид не се зачуди, той тръгна по същия начин да бяга към него. И точно тук е разликата, пак казвам, между двата вида хора. Едните тичат срещу проблема, другите бягат от проблемите. Нали, когато стане напечено, сменят я църква, я жената, я мъжа, нали, вместо да ги измолят за Господа, докато не се променят. Идваха едно време едни пастори от Хавайте. Жената, пастора, единия, беше оставил жена си, тръгнал с други жени 20 или 25 години, нещо такова. И жена му не спира да се моли за него. И се моли, и вярва, и изповядва. Накрая не само, че се връща при Господа, ами става и пастор. Така че силните мъже не се отказват. Амин. Те са едни, които продължават, стоят във вяра, независимо от обстоятелствата, независимо от това, което виждат в очите им, те продължават просто да воюват. Помазанието, това, което вижте, казва Словото, ни осигурява абсолютно всичко необходимо за живота и за благочестието. И това помазание, вижте, носи абсолютно всичко със себе си. Когато ние имаме помазанието на Господа върху себе си, то ще ни дава знания, откровения за какво, къде, как, ще ни дава сила да се справяме с нещата. Абсолютно всичко ще снабдява нуждите ни това помазание. Бог има помазание за абсолютно всичко в живота. Както и днеска. Ама тук явно телефоните са преди Господа, тази църква. Тук такова нещо не е малко сега. Просто... Ако не можем един телефон да победим, за какви великани си говорим, за какви такова? Телефона се оставя в къщи. Или ти връщам парите и ти взимам телефон. Той е по-ефтин от 10, да знаеш, ще се прецакаш. Ние трябва да имаме приоритети в живота. Ако ставаме силни, ние ставаме силни в тези неща. Да се съпротивяваме на всичко от този свят. Ние имаме 3 основни врагове. Света, плътта и дявола. Света и дявола са най-лесните противници. Обаче нашата плът, която се казва, това не може да ни го направя, другото не мога да ни го направя. Нали, тук да се ограничава. Абсолютно. Нали, телефона звънна. Ние не сме по-важни от Господа. Така ли? Или някой там, Пенчо или Мари, където някъде звъни. Господ е най-важен. Особено когато сме дошли пък на църква. И Господ нагледа хора. Господ нагледа. Всеки един момент от живота ни е изпит. Разбирате ли го? Всеки един момент от живота ни е изпит.
И Господ нагледа. Дали падаме, дали ставаме. Дали го взимаме или не го взимаме. Така че не е въпроса да се изобличаваме или да се нараняваме. Въпросът е наистина да схванем същността на това, което говорим, защото говорим за побеждаване на гиганти, а пък в същото време, нали? Така. Много е важно да разберем, че това помазание, което искаме да привлечем от Господа върху живота си, което ни помага да побеждаваме, защото без помазанието, вижте, ние всички сме като човеци слаби. Няма как да побеждаваме. Това помазание, от една страна, ние го привличаме върху живота си, когато търсим Господа и прекарваме време с Него в Словото и в молитвата. От друга страна обаче, за да дойде това помазание върху живота ни, Господ, за да прецени, че ти, той или тя заслужава това помазание, Господ гледа как ние откликваме на нуждите и на проблемите около нас, на духовните противници. Разбираме ли? Ако ти, например, си един, който мразиш болестта и не можеш да търпиш да виждаш как дявола атакува хората с болести, ти постоянно ще използваш всяка възможност да се молиш за болни. Както брат Ники, той не сподели тук, обаче само от тази седмица има няколко свидетелства, в магазина, където работи, идват хора да си купуват фураж. И той ги гледа, един куца, друг гърба, в третия нещо друго. Полага им ръце и Господ ги изцелява. Амин. И когато ти си верен да правиш едно нещо и не се отказваш, това помазание в крайна сметка слиза върху тебе. Абсолютно. Статистиките показват, нали, така като теглим, нека да не ви прави впечатление. Нека да не ви прави впечатление. Нашия фокус и внимание са върху Господа сега. Анди, той е много интересен и забавен, обаче сега той си има неговата игра. Ние сме в Божията игра. Алелуя. И вижте, това върху което... Аз ще го посна. Това върху което, нали, ние се фокусираме, тези битки, които ние приемаме, дали ще са срещу болест, дали ще са срещу нещо друго, началството и властите над града ни, разни проблеми в града, които са свързани с едно или друго нещо. Може да е с проституция, примерно, знаете, има толкова и християнски организации, които се занимават с трафика на жени. Здраво. Или някакви други. Вижте, силните хора, те не могат да стоят безразлични към проблемите в обществото. И те по един или друг начин започват да работят и да се хвърлят в тях. И точно там, където Господ ти дава помазание, разбираме ли? Ако ти стоиш безразлично вкъщи, ако ти не се включваш в нито една битка, няма как Господ да ти даде помазание. За какво да ти го дава? Нали? Пред огледалото да се перчиш. Няма как. Господ иска да те види, че ти имаш желание за нещо. Дали е да благовестваш, да говориш на хората. Помним си, четах за един благовестител между индианци. Той години наред благовества, моли се за тях, но почти никакъв резултат. В крайна сметка този човек преживява един катарзис с Господа, защото той не може да преживее просто мисълта как Господ няма да е с него, как няма да се спасяват тези индианци в Северна Америка. В крайна сметка Господ слиза върху живота му, преобръща го, прекарва го през наистина голямо умиране и в крайна сметка той започва да ги спасява като племена. Не просто по един, по два. Цели племена започват да се събират, да идват, да слушат благовестието. Алелуя. И помазанието, което му дава Господ, е толкова силно, че просто... Вижте едно племе, което е вярвало до вчера в какви на езически богове и правило какви на езически практики. Изведнъж цяло едно племе да се предаде на Господа. Представете си за какво присъствие, помазание и слава говорим, което да слезе. Но всичко това, пак казвам, е въпрос на желание от наша страна. Както тръгна да ви казвам, така са забелязали хората, че тия, които имат дарби и изцеления, не казвам, че при всички, но при по-голямата част от тях, след като са молили поне за 1000 души, след това започват да се проявяват тези изцелителни дарби.
който ни показва, че Господ възнаграждава уния, които са верни и постоянни в дадено нещо, които не се отказват. Точно това, което говорихме. Който е турил ръката си на работа, нали, не се обръща назад, той е само единствено годен за Божия. И Господ очаква всичко това хора от нас. Амен. Това село е нищо. Амин. Верно, вас е малка махалата. Обаче, примерно, в Бенковски, селото до Пловдив, там пак имаме църква, той е малко по-голяма махалата там, нали, от вашата. Обаче, знам, че само няколко души не са вярващи. Амин? И тук е така горе-долу. И сега вече мислим как да започнат ромите да евангелизират и да довеждат българите в църква. И по принцип това е нещо, което аз го вярвам. Беше преди повече от 25 години, когато бях така на една ромска конференция и Господ ми говори, че действително, това беше още в началото, 90-те години в началото. И Господ ми говори, че действително, както евреите, езичниците бяха за евреите, защото езичниците бяха презирани от евреите и така нататък, но в крайна сметка спасението дойде при езичниците, онези, които го, нали, пренебрегнаха и презираха езичниците, в крайна сметка те го изгубиха. По същия начин Бог още тогава ми говори 90-те години, че както езичниците са били за евреите, така ромите са за българите. Българите се мислят за голяма работа, обаче в крайна сметка, ако теглим чертата в България, ще видите, че ромите са повече вярващи, то поне двойно повече от българите. Не двойно, повече. Може и повече да са. И всичко това нещо, вижте, Бог казва, Словото избра простите неща, за да заставим мъдрите. Още и долните и презрените неща избра Господ и уния, които ги няма, да засрами уния, които ги има. Така че Господ ни гледа на лице. Господ гледа на сърцето ти. Искаш ли го или не го искаш? Искаш ли да имаш сериозна работа с него или не? Българина може да си има за голямата работа, всякакъв бизнес съм развил, или пък еди, или що си мисли за големи неща, къде ще и сега някъде там да се прекара, в Дубай или къде ще отиде. Брат или сестрата там от малата, на реката, нали, пеле дрехите или там нещо такова, или чуди се всякъде под кове коня, нали, чуди трябва да ходи с него с дърва. Обаче Господ гледа на тия простички неща. Обаче вижда ангели. Да. Господ иска да работи с всеки един, който е отворен, който е достатъчно смирен и посветен, Алелуя, за да може Господ да го използва. И аз вярвам, че тук много скоро, не знам, хубаво, че поне са на елони, нали, няма още стъклача да направо. Значи да не ги слагате стъклата. Не, сериозно. Или пък по-хубаво едно хубаво место, един хубав парцел и там една хубава. Значи нашето виждане е, че следващото място трябва да е на центъра. Амин. Така че Господ там. Айде сега да имаме пак малко време на поклонение. И аз вярвам, че Господ иска всеки един, който иска да е победител, иска да служи на Господа, да го докосва, да го привлича към себе си. Също така Господ иска да увери много от тук присъстващите в това, че Той ги обича. Защото много си мислят, обича ли ма Господ, нема ли обича. Някои са може би като блудния син, който беше оставил баща си, знаем, той е баща, който всички го имаме е Господ. И ние всички сме били далече от него в един или друг момент. И в момента, когато сме най-назор, се сещаме за него, започваме да го търсим. Но най-хубавото е, че всеки път, когато се сетим за него и тръгнем към него, ние го виждаме как той вече начака. Алелуя. Вече е отворил ръцете си и казва, айде от това те чакам. Така че Господ, не знам колко ги е чакал тук. Някой бая. Ние си мислим, че ние го чакаме, Точно. само за да разберем, че той не го чака. Абсолютно. И това е поради тези лъжи, които дявол ни вкарва в глава. Не си достатъчно добър, силен, нали, смирен, еди какво си, нямаш още толкова точки натрупани пред Господа, че да си мислиш, че той може да употреби. Не. Давид не блестеше с нищо, освен с
сърце на поклонник. Алелуя. Обаче Господ му каза, това ми е предостатъчно. Ще работя с него, ще го използвам и ще го употребявам. Ще убива великани, ще изгради после една армия от силни мъже, Алелуя. ще го направя цар. И всичко това ще бъде една малка картина на това, което предстои, когато дойде Господ. Амин.